Ето тук е това. За сега мисля, че е това, надявам се да е Нюпорт. Надявам се да е Нюпорт, защото ако не е Нюпорт, така че... Да, мисля, че е Нюпорт. Нюпорт ли е? Да, Нюпорт е. Извинете. То ще мине няколко... Не няколко, а няколко минути. Приятели, това сега е Нюпорт. Нюпорт. О, чакай. Тези блъскат ли са? Според мен да. Пишете до коментарите това блъска ли се или не. Също. Сякаш това да не ли е малко по-много? Това Нюпорт ли изобщо? Май да. Здрасти. Това май трябва да е Нюпорт. Тук като гледам, трябва да сега да намалим като самолетите, разбира се. Къде? О, пристанището е чак там. Хайде, корабче. Ти можеш. Знам, че се умори, ама ти можеш. До Антарктика доста се уморява корабчетата. Айде, намаляваме на 38. Но съм хипербавен, като охлюв. Ох, аз се обърках. Трябваше малко бързичко. И оп. Оп. Защо ето тук е право? Така. Чакай, там има гигантски кораб. По-назад! Прекрати, мой кораб! Арбе! Дебели! Арбе, унищожени перки! Ръждясали от окея, от 7 морета. Или едно море. Тук като гледам. Прекрати! 96. Айде, по-бързо! Дебил. Айде, ръждясал 1 тон. Даже повече от 1 тон. Нека да видим. Ей! Що ми дадохте само 3000 и няколко? Трябва ми още.
гадняри такива. Гледайте до края, ако искате да видите как ще владея остров. Но! Чакай. Бързах. Тос? Long Islands? Не. Не. Нюпорт вече го бяхме, на Форт също. Кия... Не. Мисля, че ето тук. Ход съм, извинете. Онзи човече, кой беше? Беше доста със. Ау! Се боля. Повече от Антарктика. Назад, назад, назад. Да. После. Айде. Само да не забравим и животите на кораба. Първо здравето, после въглища или лиместон. Хайде, лиместон. И старт. Сюда. Отиваме 7-те морета. Doritos был и простачица веселость. Кое пристанище да отидем? Не. Нищо, че е голяма, има само едно пристанище. По-голям ли от Антарктика? Не, Антарктика е малко по-голям. Остана сега залез и сега... Полините залеза. Красиве. Прекрасна игра. Сега стана нощ. Оу! Доста бързо беше в това пристанище. Нека да отидем и там. Се държим Стефан Караджалис и не. Стефан Харис. Ето го пристанището. Здравей, вулкан Везуви, който прилича на тиквано чудовище. Какво стана отново? Извинете, малко ще прекъсна. Пристигнахме ли? Не.
О. Извинете, че прекъснах приятелчетата ми, така че връщаме се отново в играта. С тиквеното Везувий, който е леко с... Тук са малко по-силни от Антарктика. Ще ме потопите като Британик. Потопиха ме за малко. Малко тези вълни ми потопиха половиния ми кораб. Тук вече малко утихнаха, май. Да, утихнаха. Араде, кораб, ти можеш. Доста животи. Гориво. Окей, това се казва Океан Фаулпорт. Какво означава това? Пишете ми коментарите какво означава това. Ако искате, ми пишете. Здрасти, Томирав. Къде си? Ето го е втория вулкан Везувий, който е отново с... Защото е тиквени... Това са двата братя тиквените Везувиевци. Знаете, че техните фамилии са Везувийци. Защото те са близнаци. Погледнете. Ето това е близнак 1, това е близнак 2. А обаче ето то са по-големия близнак, ето този е по-малък.